В моя гейминг канал ще играем Among Us. Към 10-то ниво. Да започваме. Айде да зареди това нещо. Play. Ще играем онлайн. На кой мод да играем? Играем на този най-горния. Идва Among Us. Отваряме скинчето. Да съм Among Us. Аз не знам за прекалото, да не си имам постър, но обичам да се неща. Изключа звука, за да ме чувате добре. Не като в Stumble Guys, Brawl Stars и в FIFA, там бях. Така. Да, и не мога си махна звука, защото няма да ме чувате. Тук прекъсна за малко. Да почваме. Дано съм им по-търсят, искайте палци хора. Зарежда. Пишете ми в коментарите вие дали играете Among Us и някакви съвети, ако знаете. Не сме импостър, нищо. Добре. Някой левна, Mr. Beast, left the game. Аз съм много добър на квестове в Among Us. Някакъв беше заотнебеното да ми постъпче, не искам да набира толкова в играта. Аз сега търся тук за квестове, винаги тръгваме от тук за квест. Случайно дали има. Ооо, това беше много опасно. О, къде сте вие? Качваме се, нагоре случайно ако има някой квест. Бе, защо стоиш тук за Бога? Защо? Кажете ми кой сезон, кой моб ви харесваше повече? Миналия или този? Зеления беше умрял. Ого, колко са умрели. Ле. Пишете какъв цвят Among Us, ако играете вие. За кой да гласуваме? Дай това кафе. Че отприлича на Лайдо. Мапа е този. Ние сме тук, където е моите човече, го виждате. Ето ги тасковете. Еми, ще ходим към тях. Опишете, бе. Хайде! 3 чакаме.
Айде, както показват почта нагоре, направете и вие, убийте. Що сте гласували за мен? Убийте лайк бутона. С лайкове! Един импостър. Значи един е сигурен лехнал. Така, да видим мапа набързо. Тук, насам. Тук би трябва да има таскове. Да, ето. Хоп. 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 Той сме. Това е вторият таск. О, това е яйце, това го знам. Сега където е стрелката трябва да отидем. Добре. Сега, сега ще поставим тук яйцето. Сега трябва да изчакаме. Стига да е! Добре. Хора, оставайте лайк и се абонирайте за канала. Пишете ми в коментарите дали ви харесва да играя игри и пишете други игри, които да играем. Моля ви се, без страшни, защото ако са страшни няма да играем. За този ще... Не. Пак за кафевия. Да съм... Стига сте гласували за мен, бе! Чу ще съм ви направил? Маха! Аз ви решавам кой сте пред лицето ви, вие... Таск, не квест, а таск. Там пълним сега вода. Верно ли, бе? Верно ли? Ти аз не станах. Ти... Стига, бе. Този черния, видях да как ме уби. Не! Колко е часа? Супер. Няма налевка. Айде. Аз стоям да си изпълнявам таска. И квест, както искате да го наричайте. Айде, чакаме само един. Всички. Айде. Падна капана. Бихме. Супер. Това беше за днес, хора. За този епизод.
Пишете в коментарите какви игри искате да играя. Цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия за моите нови видеа. Довиждане! Чао! Чао хора, пишете как да ви наричам, моля ви се. Чао!